Това е една от десетките ситуации, които се случват всъщност в реалността, които са се случвали и на нас, и ние постоянно тренираме с тези казуси с цел да подобряваме както нашите умения, начина ни на действие и да се умяваме да опазваме реда без да се развиват към негативни последици. Гади ушеви! Ша-ла-ла-ла-ла! Гади ушеви! Ша-ла-ла-ла-ла! Стига, бе! Стига, бе! Не се занимай! Излъжте ли, бе? Гадо, бе! Кой поставени белезници? Гадо, бе! Как сте спасили? Абе, не ме клипай, бе! Абе, клипай белезници, бе! Ай, какви сте гадове, какви сте спаски, сте много силни! Ние сме много! Стига, бе! Абе, къде ме поведе, бе? Абе, стига, бе! Си главата! Лизай, си главата! Кония сте бил на трибуна. Това, което демонстрацията, която видяхме в момента, беше направена от отдел специализирани полицейски сили на Столична дирекция на вътрешните работи. Това са хора специално тренирани за борба с масови безредици, за специализирани полицейски операции, така че смея да твърда, че тяхната подготовка е на едно изключително високо ниво. Заедно с колеги от жандармерията и колеги от Пловдив, това считам, че са най-добрите полицейски служители по тази линия в България. Те често тренират съвместно например, с германските аналогични поделения, включително и в Германия, и тук. Така че смея да твърда, че нашата организация е доста добра за територията на София, но и поделенията, които достатъчно време могат да бъдат обучавани и да провеждат такива мероприятия в територията на цялата България, според